Днес имаме много специална среща с една жена, с която работя от много години. Между другото, сега тя ще разкаже от колко години работим и какво сме постигнали за този период от време. Тя е вече тук. Историята е много интересна и сега, след като се запознаете с нея, много от хората вече я познават, ще разберете какво точно сме направили с нея. Роси! Здрасти! Здрасти, Роси! Как си? А добре. Ние сме се облякли в тон. Еднакво. Все едно сме се разбрали, нали? Една програма, добре. Един лук. Роси, заповядай сега в нашия влог да разкажем за след това, което сме години? Свършили за всичките тези години, понеже аз не можах да ги изброя колко са, сега ти ще ни помогнеш. Това е нашата есенна кухня, в която правим видеа. Какво да кажем първо с теб сега? Ти се казваш Росица Николова. Да, както преди 6 години. преди 6 години, нали? Ами вече станаха 6 години. Да. 6 години, откакто работим заедно. Отново сме на масата. Теб, да. Онлайн. Това ни е трето видео. Ами да. Преди 6 години имаме едно първо видео с теб. След това имахме едно по телефона видео. Да, точно. Което снимахме. И сега снимаме отново на живо. Ти дойде по наша покана. Поканихте да дойдеш, за да снимаме, за да разкажем... Какво се случва? Да, понеже ти знаеш, че още при първите снимки с теб и видеа, много хора се интересуваха от теб, дори те канеха в сутрешни блокове. Да, даже в швейцарската списания, телевизия. Даже в швейцарската телевизия. Спомняш си там, че имаше и покани към мен, само че аз съм си за България. Да припомняме, че преди 6 години аз разболях от левкемия, 100%, 100% метастази в костите, което беше шокиращо. Казаха ми 40 дни на живота, ето след 6 години аз съм все още тук. Когато ти казаха, че след 40 дни, че ще умреш, как се почувства ти? Какво става вътрешно? Те не ми казаха точно ще умреш, казаха имате 40 дена все още, значи после ще легнете и това е. И аха, в смисъл, аз казах, това е вашата теория, но не е моята. Аз не се предавам и това не го разбирам и нека да видим какво ще покажат, нали, фактите. И след което лутане напред-назад. Ама на какво се обосноваваше това твое тогава твърдение и мнение и така да се обърнеш към докторите? Ами не, аз исках да изкарам един водолазски курс, нали, защото бях се запалила да ставам водолаз и отидах да си направя просто изследвания за този курс и оттам се оказа, че аз съм болна. И те бяха страшно шокирани, защото бях в последния стадий и нямаше как да ми помогнат. И те са, едната болница ме отхвърли в Цюрих и другата ме прие, нямаше как, нали? Да. И тогава казах, аз просто, нали, беше ме страх да изгубя тотално косата си и така нататък. И започнах един нов метод, защото аз вярвам винаги на младите хора. Казах, че се съгласявам и подписвам документите, ще поема хемолекарство, а не през вените терапия. Да. И така, и после ми трябваше, имунната система ми беше абсолютно на нула. После срещнах теб, започнах да ям леща, което, нали, ме спаси. Леща, Боб. Ми да. Но нека да разкажем и преди това на хората, че ти се хранеше с меса, да, добавки. Да, ядях пилешко, значи, нали, това беше вече ясно, че аз ядях пилешко, салата и ягода и между трите тези продукта не направих никаква разлика от теста. Всичко беше в един момент, вкуса се става еднакъв и ти не усещаш нито удоволствие от храната. Как го приемаше това месо толкова много? Еми, в името на фигурата, в името на... Ясно. Ти просто ставаш един механизъм, който еде едно и също постоянно, което той вече не правиш разлика на вкуса, дали е месо, дали е ягода, дали е салата. Просто се ядеш, както казват, нали, манекенките гълтат памук с вода, за да им се напълни стомаха. Така и аз ядях тези три неща или четири. Като сурис, памука с вода. Като памука с вода ми се напълни стомаха, за да не съм гладна. И оттам също може би идва по някакъв начин една депресия, защото ти вече не харесваш храната. За тебе без никакво значение какво ти е в чинията. Дали е топло, дали е студено. И така, и после ти ме накара да ям. Нали? Как въобще ти дойде на идеята да се свържи с мен? Какво си каза? Какво си рече тогава? Това са 6 години. Кога? Преди 6 години, мислиш ли? Да. Ами, да. Преди 6 години. Ние се срещахме случайно, вече не си спомням и как беше. И тогава ти ми спомена, че правиш специална храна и много ядене. Не, знаеш ли как стана? Ти ми написа един дълъг текст с всичко това, което ти се е случило, как се хранил и така и така. И дали мога аз да ти помогна?
пиех много, много добавки. Спомням се, беше ми снимал един цял шкаф с хранителни добавки. 32 вида добавки пиех, да. И оттам... Я кажи, като ми изпрати снимката с шкафа с добавките, какво ти казах да направиш? Ти каза, това е ужас и наистина е така. И да даже изхвърлиш. До ден днешен, аз вече съм на 49 години, и когато пътувам с мои приятели на почивки, на ваканции, на моето нощно шкафче е просто една чаша или една бутилка вода. На всички други добавки. Но те казват, това са витамини. И аз казвам, дори ако тръгнем по старото произношение на аптеката, което е дрогерия, това са дрога. Независимо дали е витамин или не знам някакъв друг субстанс на някаква добавка, водата е най-доброто лекарство за тялото. Хубаво е, че ги казваш тези неща и аз се радвам, че откликна на нашата покана веднага. От 6 години не си си идвала в България. Не съм. Не ти ли липсваше? Ами то живота стана толкова интензивен в други посоки, че по някой път не мисля, че ми липсва нещо. Важно беше, че от вече трета година и половина съм без хемо, да, капче. Да. Реших да ги спра сама, защото тук идвам и до нашата нова среща, всъщност за която аз се върнах и исках да се срещна с теб. Трябваше да вземам това хемолекарство 10 години. След петата година поемане на това хемолекарство, моите органи вътрешно се скапаха тотално. Трябваше да ми бъде изваден единия бъбрек, дроба ми беше пред цироза, жлъчката ми беше пораснала, нали, от хемото. И аз сама подписах документи, че на собствена глава се отказвам от хемото, защото моят вътрешен организъм просто се руинира. Тогава реших, нали, че може би детокса е нещо, което би могло да ме изчисти от хемолекарство, защото това е един дълъг процес, който тялото трябва да се изчисти само от това. И писах ти, искам, имам някаква нужда от помощ, защото едно, че с годините, нали, на 49 години, една жена почва много да задържа вода и затова много жени на тая възраст спират да пият вода, защото ги е страх да не се подуя, да не изглеждат подути. А е следващия проблем, който е много интересен при хората. Ние първо сега ще покажем снимки как изглеждаш на тези години, на които си, понеже ти два пъти каза на колко години си. Извиняваме се, че си с очила на видеото, просто така сметнахме. Просто с нощи бях на парти. Заредно, била е на парти Роси вчера, забавлявала се. Днес решихме да снимаме видеото, ние даже го решихме, е така, не сме го мислили, спонтанно. Дори не сме и мислили какво точно да говорим, но ти спомена за водата. Аз си спомням, че в началото с теб също имахме много, много спорове относно водата, която аз ти казвах да пиеш. Проблема, който го има сега при жените е, че те ги е страх от вода и от храна, без да мислят, че това е най-важното. Когато един човек изпитва страх от храна и вода, е много опасно за неговото здраве. И е хубаво, че ти като жена преминала през толкова неща и изглеждаща по този начин, е хубаво, че го казваш и разказваш, защото аз колкото и да го говоря, се ми се струва, че е нужно и други хора да го повтарят. Заради това ти благодаря, че го споменаваш. Ти се свърза с мен още за пролетния детокс. Правихме, след това правихме летния, сега започваме есенния детокс. Да. Есенния детокс като цяло е много важен за човешкия организъм, защото той прави така, че да подготви организма за зимния прием на храна. Да не се чувстваме гузни зимата от това, че идват празници и ние ще трябва да консумираме храна. Ами точно обратното, да може да се насладим на празничното меню и да си позволяваме да консумираме храна. Бе, храната не е наш враг. Ние сме враг на храната. Ти осъзна ли го през тези години, че това, което ти си правила, е, че ти си била врага на себе си, не храната на теб? Ами, значи, понеже аз, нали, ти знаеш, аз работя с мода, с много жени и мога да направя една статистика между различните възрастови граници на жените. Да. Аз живея в Швейцария, което е една интернационална държава, значи ние виждаме много различни националности, аз специално се сблъсквам, много пътувам, съответно ям различен вид храна, да. Но все още, сега аз не искам хората да си мислят, че аз със своите програми съм постоянно на телефона. Значи, то стана един лайфстайл в моя живот и за мен е много важно как аз ги комбинирам нещата, нали? И, например, лятото беше много интересно, всички ми казваха, защо не се потя толкова много, нали? И аз казвам, защото ям
кисело млеко сутрин за закуска. Нали, и откъде имам постоянно тази енергия? Ето с нощи да кажа здравейте в София на всички. Ами защото съм се нахранила сутринта, не съм станала, ни пия кафе на гладен стомах. Е, такива едни малки обичаи, които хората просто трябва да ги приемат, а не да се чувстват задължени. И то става живота много по-лесен с всичко това. И самата ми болест и самата ми външност, защото аз споменах на колко години съм много специално, защото повечето жени на моите години си крият възрастта. Нали? И аз съм горда винаги била с това, което съм. И съм горда винаги, че мога да помогна по някакъв начин, защото има доста хора, които се интересуват от моя начин на живот. Не съм някоя, която си седи само вкъщи или работи. Аз ходя и по партита, и ходя и по почивки, навсякъде храната. Не е важно да се имаш, подготви предварително. Тя се намира. Имаш и две големи деца, за които да, се грижиш. Те сега са големи. Деца, имам и две кучета, за които също кучета, се грижа. Точно така. Да, и по този начин, нали, всъщност, искам да кажа на всички, да споделя, че не е само някаква реклама, не е само нещо, което просто това е една помощ. И така мисля, че с теб заедно аз мога да кажа на всеки как да се грижи само за себе си. Добре, но ето те задават въпроса, аз като закусвам и след това през деня имам огромен апетит. Какво да правя? Виж само докъде са стигнали хората и как размишляват. Страх ги е от това, че ще имат апетит. Ти си била в онкология. Как мислиш, там хората дали не биха си дали живота за един ден, само да имат чувството на апетит, да имат чувството на глад? Защото това чувство ни кара да се чувстваме здрави, щастливи. Когато ти си гладен, ти нямаш търпение да се нахраниш. Въображението ти работи за храна, слюнкоотделянето. Това са много важни неща, които болните хора не го изпитват. И ние продължаваме да не осъзнаваме, че най-важното е да сме здрави. И когато човек е здрав, има всичко. Така е. Значи аз мога да кажа, понеже аз съм свидетел и от двете страни на... Да. Нали? Защото много хора имат много теории за неща, които не са ги изпробвали, не са ги изпитали, нали, ракове болни и така. Аз мога да твърдя много, защото съм го изпитала всичко самата, върху самата себе си. Значи този начин на хранене на мен много ми помогна, за да бъда добре във външния си вид също, защото един онкологичен човек, той няма цвят на кожа, да, на лице, на нищо. Нали? Аз това е преди 6 години тогава се сблъсках с този проблем, точно когато те срещнах. И с времето, нали, значи аз поддържам едни и същи килограми, което е, значи в онкологията можеш много да отслабнеш. Нали? Да. Това е пагубно за мен. Когато аз съм гладна, аз ям, както ти си ми казал. Дори аз мога да кажа, че мога да ям през 3-4 часа. Да. На един човек стомаха му е колкото една шепа. Ти можеш да поемеш една шепа храна, както ти казваш. Така, нали? Аз обичам начина, по който ти го обясняваш. Обяснявам, да. Да, без разни сложни думи. И аз така казвам винаги. Това е логика. Сега, ако ти ядеш и пиеш вода в същото време, ами сложи храната във водата, разбъркай, то няма да стане еднородна смес. Разбира се. И това се случва в нашите стомаси по същия начин. И ако ние не си помогнем на самите себе си, ние остаряваме, ние се и разболяваме. Това е другия основен проблем, че човек, когато се разболее, тогава решава да си промени живота. Както и в твоя случай. Ами да, така е. Обаче аз, когато аз почнах, нали, моите приятели, никой не коментираше нищо, защото всеки знаеше колко ми е зле здравословното състояние. Никой не вярваше, че ми помогне каквото и да е било. Така беше, спомням си. Да. Но аз много вярвах в себе си и в теб, разбира се, защото на всеки от нас ни е необходим един коуч, един учител. Така е живота на хората. Ние трябва да имаме един водител, който да ни води някъде. Защото самата инициатива, самата мотивация е много по-слаба. Ти си един перфектен, защото ти обясняваш по прост начин. Ти казваш винаги върни се, каквото е яла прабаба ти и прадядо ти. Много по-лесно е за да убедиш така даден човек. Да, да му го обясниш по обикновения начин. Да, просто той да намери логиката, понеже, Роси, аз ти благодаря за думите, които казва за мен, но има много теории вече. И хората тотално се объркаха. Да. В това, кое е правилно и кое не. Срещам изключително странни случаи, за което не е толкова притеснително това, колкото когато започнат да ги прилагат тези методи на деца. Това е вече притеснителното, защото ние сме големи хора. Аз виждам, че си експериментират върху телата и здравето, което не виждам смисъл в това, но хората масово експериментират. Виждат даден човек, че е отслабнал, питат го как, той казва как, с коя диета, и същия този човек започва да спазва това нещо, без да знае за него ли е, не е ли за него. Да.
тази диета, която е направена, дали не е направена за болен човек. Ти знаеш много добре, че повечето диети, ние сме говорили това с теб, че повечето диети, които се правят, те са възоснова на заболяване. И възоснова на това заболяване се предписва такъв тип хранене. Следователно, ти ако си здрав човек, не можеш да спазваш диета, която е за болен. Защото ти така де-факто рискуваш да се разболееш и ти. Повечето хора, което аз, нали, вече аз не се намесвам, всеки има право да избере начина. Ти в началото, между другото, много се бореше с тази несправедливост и се караше с хората, убеждаваше ги защото... и ми пише само, тук се карам с един, не мога да убедя в нещо. Аз ти казах, спокойно, Роси, ще дойдат всички спокойно. Вече не се карам с никой, просто им се наслаждавам и в интерес на истината може да звучи много арогантно и иронично и после много им се радвам, когато ние им успеят нещата. Значи, нашите тела са създадени, тялото винаги си има една памет. То си иска това, факт, което си иска. Нали? И когато ти приложиш някаква нова диета, както аз ги чувам, някакви 6 часа се едет, нали? Да, това е нещо в Цюрих, всички това, аз ям 6 часа и не знам си какво. Всичко това реагира първите 2-3 месеца, защото разбира е нещо ново. Разбира се, че обаче след като тялото това го възприеме, то повече не реагира и килограмите се връщат. А след това, когато вече си объркал функциите в твоето тяло, как ще ги пренаредиш? Не можеш. Например, ти минаваш на следващо хранене, което още повече разбърква функциите. С новия детокс, който ти правиш, искам просто да споделя. Значи аз как е по 12 сега? Кафета. Как е правилно? Детокс или детокс? Ами детокс го казвам в Швейцария, не добре, знам сега. Детокс. Тук е детокс. Детокс, извинявам се тогава. Аз пиех по 12 кафета на ден, въпреки че съм си спазвала режима. Ти му посъветва да ям по един резан лимон и вода и това е същия кофеин, който ти вдига. Аз в момента пия 3 кафета на ден. От 12. От 12. И това е сега, откакто, нали, започнахме с пролетната програма. И не мога да го повярвам и всички даже неспресо ми писаха имейл дали съм си сменила адреса. Нали? Да. Понеже не поръчваш толкова кафета. Аз и до ден днешен се очудвам на твоите познания, на твоите как ти ги съчетаваш нещата и как те функционират. И затова човек трябва да се ориентира към нещо, което ще го прави много дълго време, защото ти не можеш цял живот да едеш до 6 часа или 6 часа. Или да се... Трябва като начин на живот да го направиш, да се чувстваш добре и съответно да ти носи наслада. Ако на теб храната не ти носи наслада, де-факто то се обезмисля голяма част от живота ти. Абсолютно. Днешната кухня е толкова колоритна, толкова красива. Тя абсолютно трябва да се опита. Тези смени на програмите с диетите, нали, аз на много хора ги обяснявам по простия начин. И когато почнеш да се буди с косата в различни цветове, ти накрая ще останеш без коса. Ето ти го, същото е с диетите. Аз за първи път срещам, нали, на такова обяснение, ще го използвам и аз вече. Ами да, защото ти почваш тази диета, кето диета, 6-часова диета, после не знам каква друга. Това има всякакви вече. Нали? Да, и в един момент ти осъзнаваш, че ти оставаш без коса. От толкова много бои, толкова много цветове и толкова така остават и без здраве. Заради пустите килограми, които искат да свалят. Да. А без да се замислят, че много по-добре е да се обърнеш към твоето здраве, за да можеш да свалиш килограми, отколкото да работиш срещу твоето здраве, за да свалиш килограми. Откъде идва това? Ти вече толкова години се бориш с тази несправедливост и странно мислене на хората. Откъде идва това цялото нещо, като разговаряш с жени и когато виждаш, че тя е готова на всяка цена да свали килограми, дори и да се разболее. Хората напоследък са много нещастливи със самите себе си. Да. И когато ти си гладен, нали, моя син така като малък вечно викаше, тези манекенки много лошо гледат. Аз казвам, защото са гладни, нали, те няма как да гледат щастливо, нали. Не се ли разчупиха малко там нещата? Не започнаха ли да ядат или? Ами, и да, и не. И да, и не. И да, и не, нали. И, значи, едно време имаше преди 30 години приказката, ако не ти харесва нещо в живота, или сменяш мъжа, или си сменяш прическата. А, да. Сега нещата се обърнаха. Или си сменяш инстаграма, или си сменяш диетата. Или профилната снимка. Да, например. И това е което хората в смисъл с тези диети излязаха толкова много. Разбира се, конкуренцията никога не спи. И аз, както казах преди малко, всеки има право на собствения си избор. Разбира се. Важно е да се намери точния избор. Да, да. Но плюс това, Роси, ние не промотираме, да не излезе така, че промотираме само това, което правя аз и това, което правим.
Аз съм един жив фактор говорим... на всичко и за това го казвам, че да. Няма никаква измама. Не, бе, защото да всеки трябва да си болна, прави избора, да не... избора си сам. И всеки си вярва в негова теория, в негови виждания. Да, но понякога тази теория не е правилна и човек трябва малко да се отвори и да не бъде егоист, който всъщност не е на понятие с какво се случва. Ти знаеш ли колко е лесно това? Просто тръгваш по пътя на логиката. Няма друго. То това е, тръгваш по пътя на логиката. Всичко друго е нелогично. Ние живеем на Балканския полуостров, тук сме се родили. Място за подобен тип диети, които са измислени в други държави, те нямат почва в нас. Например, сега ген... последна мода в Швейцария е да се ходи много по тези, нали, детокс клиники. Да. И като помислим реално, всъщност човек може сам да си го направи вкъщи и да се спести тези луди пари, нали? Да, нали, но... това, което аз правя, съм се погрижил да е по такъв начин, че 24/7 да имат наблюдение от мен. Де факто ти все едно си в такава клиника. Вършиш си работата, вършиш си работата, вършиш си почивката навсякъде, но просто имаш някой, който да те напъства как да ги структурираш нещата. И което е за мен едно много по-лесно, отколкото 10 дена аз да се затворя някъде. Ама ето ти си вече, ако трябва да съм честен, ти отдавна си вече завършен продукт на точно това, което аз правя. Да. Ако има някой, който може да го обясни, това наистина си ти и доста други хора, но така при теб се отрази най-добре, защото ти разбра от самото начало каква е точно философията и... Видях резултатите. И начина защо се прави да е такъв, той за да е вид обучение. Това не е режим, който да се изпрати. Не, то си става част от и да се каже чао-чао. Сега октомври месец, минали октомври, бях в Барселона и се запознавам с едни хора и те ми, като казвам аз на колко съм години, и те, какво ядеш? И аз към точно това е въпросът. Какво ям? Защото то не става от днес за утре. Не. То се натрупва и резултатите стават все по-добри и по-добри. Човек си запазва и кожата, която е също много важна, да не изсъхне, да не бъде... Ти още в самото начало нямаше търпение и ме питаше всеки един месец сега какво да очаквам. И аз ти казах сега кожата, сега ногтите, да, сега косата, нали? Всяко нещо с течение на времето и ти нямаше търпение за следващото нещо, което ще ти покаже храненето. Да. Но наистина при теб логиката, която следваше ти, беше много правилна и си завършен, абсолютно завършен продукт на това, което аз правя и което се опитвам да направя с хората, с които работя, а то е да се обучат, за да се хранят с наслада, бе. Да, да не са гладни, защото гладът не води до красиви неща. Ами, ти сама виждаш вече в световен мащаб, при всички успели хора, ако можем така да ги наречем, във всеки един ще видиш специфика в неговото хранене, което е помогнало за неговото развитие. Замисли се да видиш, че за всеки един успял човек, нали, не само стои жена, която му помага, но стои и метод на хранене, който помага за израстването в дадения човек. Напълно съм съгласна, да. Напълно съм съгласна, защото, както казахме, храната е толкова красива, не само да я гледаш, ти искаш да и се насладиш. Вместо да си слагаш сам някакви вътрешни тормози, от утре почвам, от понеделник почвам диетата, от понеделник... Това не ни е необходимо. Трябва да ядеш нормално комбинирана храната. Мисля, че твоята комбинация... Това с комбинацията е... трябва да им го казваме постоянно, е, защото те не го осъзнават. Те изчисляват храната чисто по математически начин. Сядат, правят една калкулация. Аз 6 години калории. Спомним си, аз ти се карах тогава много. Аз и ти казах, вече не гледам калориите. Аз си спомням, че даже ти, пращам ти меню, а колко калории има тук? Роси, моля те, давай следващия въпрос. Бях маниячена да гледам опаковката, колко сол, колко захар. Да. Това е някаква абсолютна развиваш паника. Паника. И паника, и мания. И паника, и ти почваш да се самонаказваш, да се самоунищожаваш и как после да се обичаш самия себе си. Няма как. При положение, че ти се наказваш, че си изял повече калории, от които трябва. Или... А как да се развиваш, когато ти имаш, ти си постоянно неспокоен от това, което си приел като храна, ти не знаеш правилно ли е, не е ли правилно, ама сега съм гладен, ама сега защо съм изнервен и така нататък. А да не говорим колко е опасно при жените на по-млада възраст относно яйцеклетки, забременяване след това. Аз искам да кажа, че това не знам сега доколко хората могат да го повярват и да го осмислят, но заради всички тези диети, които правеха младото поколение и продължават да ги правят, ще има голямо бездетие. Ами той организма се изисква неговото. Абсолютно. Докато не го осъзнаят, това вреди.
Никой не го обяснява. Никой не обяснява и тези фетбърнери до какво водят, които пият. Аз, например, имала съм периоди, в които много ми се яде сьомга. Ама ставам като някаква маниачка за сьомга. Да. Значи организма ми го иска. И аз си мисля, че организма иска да поеме нещо, което не го ям постоянно. Какво ти казвах тогава в тези случаи? Да ям. Никога няма да забравя, когато ми, една сутрин ми каза баничка и Айриан. И аз към моля, баничка. Ти смееш се шегувам. Да. Ама... И същото време се стига до една друга паника. Някой път, значи, фантазията на човека е много по-голяма, отколкото реалността. И ние почваме да сънуваме за някакви банички или кексове, които де-факто те никога не са ни харесвали. Но само защото са забранени, ние почваме адски много да ги искаме. Точно заради това и пица, когато ми пише. Да. И пак се наказваме по този начин. Наказваме се. Да. Това даже е. Си спомням, когато отидахме да едем един път в Макдоналд, и аз към ти нормален си. И даже на моите синове казвам, Макдоналд е направен така, за да можеш да преработиш храната бързо. Във всеки един ресторант, от тези по-реномираните и в чужбина, там готвачите минават през такъв тип обучение, че храната, която ще ти сервира сервитьора, е съчетана по такъв начин, че корема да не се подуе, да не ти стане тежко. Така е създадена самата храна и съчетана, че да има от всички компоненти и стомаха да пусне стомашен сок, разбираш ли ме? За да ти, когато станеш от самото заведение, да се почувстваш добре. А не да кажеш, тежко ми е, не се чувствам добре, няма да седна никога тук. Но това го има в много малко заведение. Една моя приятелка оня ден, много ме боли корема, много ме боли корема. И ще изям една зелена салата. И аз към това е много грешно. Ще ти се подуе корема с вода, с зелена салата. Сега виж само как размишлява тази жена. Много я боли корема. Ако я питаш закусвала ли, не е закусвала. Ако я питаш обядвала ли, не е обядвала. А така, кафе е пила и изведнъж зелена салата иска да консумира. Да. Ето, много интересно и когато човек ме попита изведнъж, то е след обяд или вечер сега какво да консумирам като храна. Какво закуси? Нищо. Ама аз сега каквото и да ти кажа да вечеряш, или като следобедна закуска, или като обяд дори, е безмислено. Ти не си дал старта на деня. Да, нашето начало беше за мен. Точно така беше. Да закусвам. Точно така беше с теб. Сега се сещам, да. Как с теб имахме същите. Не закусвах. Аз сега, ето, днеска се събуждам в хотела, ям една шепа ядки, пия един ериан и знам, че мога да пия кафе. Но няма. До такава степен вече така съм си привикла тялото към всичко това, че така се го иска и тялото самото. Аз ако взема кафето на гладно, тогава веднага корема ще ме заболи, нали? Добре е, че има хора като тебе, които все още не са си изгубили нервите и амбицията. Добре, не, аз това е призвание за мен и няма как да загубя нервите си. Аз се радвам, че има и хора като теб, които на драго сърце първо, че ми се довериха. Второ, че след това оставаме толкова добри приятели. Може да разчитаме един на друг да си помагаме. Както в случая, аз ти благодаря, че 6 години не си беше идвала по наша покана. Прие, беше при нас, говорихме. Следващия път пак ще направим едно видео за детоксикацията, да обясним как ти се отразила и така нататък, защото знаеш, че хората те харесват. И сега те първа пак ще почнат да пишат. Те бяха забравили за малко, сега... Ми да, защото аз мисля, не че аз не сме спряли да публикуваме неща, просто искахме да покажем един дълъг резултат. Да, нали? Да. Защото това е много важно, да се види какво се случва после, нали? Защото първо всеки бяга с първоначалния ефект, който, както казах, тялото го възприема моментално, но за да продължиш едни 6 години и дори мисля, че и повече, това е вече един период, който доказваш една теория, нали? Така е, да. И защото... сега, например, с тези детокси по-български, да. Искам да кажа както... Сега, това ще е едно много смешно сравнение, но нали да опитаме опростения език. Всяка канализация има нужда от прочистване. Е, с това може да завършим с канализацията, да. Правете детокс.